Първо искам да кажа благодаря за поканата. Наистина чест и привилегия да бъда тук между вас днес. Да бъда на тази хубава конференция и да бъда насърчена. Амен? Амен. Готови ли сте за Словото на Бога? Да. Чувам? Да. Готови ли сте за Словото на Бога? Окей, нека да се изправим, нека да се молим. Господи, сега те моля това Слово да попадне на правилната почва и да даде 100-кратен плод. В името на Исус. Амен. Може да седнете. Благодаря. Така. Днес темата е жени на превъзходство. Много хубава тема. Когато говорим за превъзходство, един от героите, който е в Библията описан и който винаги ме вдъхновява, това е Данаил. Той бе човек с превъзходен дух. За него се казва, че той беше превъзходен. Той се отличаваше от всички останали. И ако ние трябва да бъдем жени на превъзходство, ние можем да се научим на много неща от неговия живот. Амен? Така, нека да погледнем много набързо какво означава думата превъзходство. Означава да бъдеш ненадминат, необикновен, изключителен, да бъдеш най-добрия, да се отличаваш. Това означава да си превъзходен. Така, нека да се върнем обратно към живота на Данаил, да погледнем какво се изразяваше в неговия дух на превъзходство. Превъзходството в живота на Данаил, то беше изразено преди всичко в преследване. В преследване. Той го преследваше. Така че ако ние търсим ключ към превъзходството, ние можем да кажем: преследвай превъзходството, за да можеш да се превърнеш в жена на превъзходство. Така, Данаил и неговите приятели, те бяха в проблема. Техният живот на святост бе застрашен. Как те щяха да постъпят? Какво те щяха да направят? Какво ще бъде тяхното решение, което те щяха да вземат? Как Данаил и неговите приятели се опазиха от оскверняване с храната на царя? Нека да четем от книгата Данаил, 1 глава, 8 стих. Но Данаил реши в сърцето си да не се оскверни от изрядните ястия на царя. Първата крачка към придобиване на дух на превъзходство, това е решение. Ти трябва да вземеш решение. Ти трябва да решиш. Нека да четем отново от 1 Коринтияни, 14 глава, 12 стих. Така и вие, понеже попнеете за духовните дарби, старайте се да се преумножат те у вас за назидание на църквата. Превъзходството не е подарък. То не е дар. То не е безплатно. Ти трябва да го преследваш. Трябва да бъде много търсено. Бог ще ти даде желанието. Но ти трябва да развиеш това, което Той е вложил вътре в теб. Той е заложил в тебе. Още при твоето рождение. Така че не очаквай превъзходството да е дар от Святия Дух. Ти не го получаваш безплатно при своето новорождение. И то не е дар. И ти трябва да го преследваш, ти трябва да го търсиш, за да станеш жена на превъзходство. Ако ти си предадена мързел и се криеш зад фразата, ако Бог иска да ли нещо да бъде свършено, Той ще бъде сигурен, че то е свършено. Това те поставя в голяма липса на превъзходство. Да си превъзходен означава да отидеш отвъд, да излезеш от онази кутия, в която си държана. От кръга на посредствеността. Време е да разкъсате кутиите, в които сте държани и да почнете да преследвате превъзходство. Така че трябва да бъдете ненадменати. Да се стремите към по-добре да ставате. Да бъдете най-добрите. Амен! Ви чувам. Явно сте уморени вече.
Така превъзходството не е дава отново го повтарям. Трябва да бъде преследвано. Така че преследвайте го. Не се уморявайте. След като жената на превъзходство тръгне в преследване на придобиване на този превъзходен дух, тя ще придобие и благоразположение. Как Бог възнагради почтеността на сърцето на Даниел. Нека да четем от книгата Даниел 1.9. А Бог направи, защото Даниел да придобие благоволение и милост пред началника на скупците. Какво се случи с него? Поради неговият превъзходен дух. Даниел 6.3 казва: в това време Даниел се отличаваше от другите князе и сатрапите, защото имаше в него превъзходен дух. И царят намисли да го постави на цялото царство. Как ние ще стоим пред царе и известни хора? Вижте, Притчи 22-29 казва: видял ли си човек трудолюбив в работата си, той ще стои пред царет, няма да стои пред неизвестни хора. Освен придобиването на благоволение от Господа, жената с дух на превъзходство ще придобие и мъдрост. Можем ли всички да кажем мъдрост? Амен. Какъв вид мъдрост се намираше в Даниел? Нека да видим в книгата Даниел 5.14. Чух за тебе, че духът на боговете бил в тебе и че светлина, разум и превъзходна мъдрост се намирали в тебе. Вижте Притчи 2.1.7. Сине мой, ако приемеш думите ми и запазиш заповедите ми през себе си, така, щото да преклониш ухото си към мъдростта и да предадеш сърцето си към разума. Ако призовеш благоразумието и издигнеш гласа си към разума, ако го потърсиш като сребро и го подириш като скрити съкровища, тогава ще разбереш страха от Господа и ще намериш познанието за Бога, защото Господ дава мъдрост. Из устата му излизат знание и разум. Той запазва истинска мъдрост за праведните. Щит е за ходещите в несловие. Така че Бог дава мъдрост. Какво Библията ни учи, че ние можем да направим, за да се здобием с повече мъдрост? Отново Притчи 1.7. На първо място, ако приемеш думите ми, на второ, ако запазиш заповедите ми в сърцето си, на трето място, ако преклониш ухото си към мъдростта, ако предадеш сърцето си към разума, ако призовеш благоразумието и издигнеш гласа си към разума, седмо, ако го потърсиш като сребро, и последно място, и го подириш като скрити съкровища, тогава ще намериш познанието за Господа. Освен мъдрост, това, което жената на превъзходство ще придобие, това е знание и разбиране. Книгата Даниел отново ни учи от 1.17-20 и казва: а на тия 4 юноша Бог даде знание и разум във всяко учение и мъдрост. И Даниел можеше да проумява всички видения и сънования, между всички тях не се намери подобен на Данаила, Анания, Мисаила и Азария. Затова те стояха пред царя и във всяко дело, което изискваше мъдрост и проумяване, за което царят попита, намери ли 10 пъти по-добри. 10 пъти по-добре, забележете, от всичките врачови и вражари, които бяха в цялото му царство. Виждате ли какво прави Господ? Как ние получаваме знание и разбиране? На първо място, търси. Притчи 15.14. Сърцето на разумния търси знание, а устата на безумните се хранят с глупост. Второ, придобива мъдрост. Притчи 18.15. Сърцето на благоразумния придобива разум и ухото на мъдрите търси знание. Амен. Какво Бог обещава на жената с превъзходен дух, ако желая духовните дарби? 1 Коринтияни 12.31. Копнейте за по-големите дарби, а след това аз ви показвам един превъзходен път. Забележете, превъзходството не е дар. Не е подарък. То се измерва чрез желанието и усъвършенстването
на даровете, които са ти дадени. Какво правиш със своите дарове? Това ще ти определи дали ще постигнеш превъзходство в твоя живот. Това зависи изключително и само от тебе. Ти решаваш твоята съдба. Тя не е предначертана. Нека да погледнем какво се случи с цар Соломон. Когато той избра да бъде превъзходен и да има дух на превъзходство. Забележете превъзходството в живота на Соломон. Трети царе, 10 глава от 1 до 10. Исавската царица, като чуче Соломон се прочува като служител на Господното име, дойде да го опита с мъчни за нея въпроси. И Соломон отговори на всичките ми въпроси. Нямаше нищо скрито за царя, което не можа да й обясни. А като видя Исавската царица, всичката мъдрост на Соломона, забележете, не остана дух в нея. Пример на превъзходен дух в църквата. На първо място. Идва на време на църква, никога не закъснявай. Изпълнявай своите задължения. Това, което си поел като задължение, изпълнявай го. Винаги бъди подготвена за служба. Бъди винаги спретната и добре изглеждаща, защото ти си дошъл да се срещнеш с царя на царя. Амен! Бъди винаги изпълнена с желание да придобиваш все повече знание и мъдрост. Принципа на превъзходство. Направи оригинал да си заслужава да бъде копиран. Амен? Направи го правилно от първия път. Преследвай превъзходство. Много пъти разликата между провала и успех е много малка. Това е нещо да правиш почти правилно или просто правилно. Забележете, може би всички от вас знаете, Томас Едисън, той е този, който е изобретил крушката. Има над 1000 опита, които са били неуспех. Той никога не се е отказвал. Той го е правил почти правилно, докато успява да видим. Така че инвестирай в качество. Превъзходството винаги устоява. Дълго след като цената е била забравена, като си платил за това. Всичко, което правиш, прави го за Исус. Непременно ще бъдеш възнаграден. Вижте какво казва посланието към Колосяни 3:23. Каквото и да вършите, работете от сърце като на Господа, а не като на човеци. Амин. Посвети се на усъвършенстване и растеж през остатъка от своята живот. Готови ли сте да се посветите на превъзходство? Повтаряйте след мен. Аз се посвещавам да живея живот на превъзходство според Божието Слово. Амин. Така че преследвайте превъзходство. Преследвайте го, то е заложено вътре във вас. И трябва да го преследвате и много да го търсите. То непременно ще бъде намерено. Така че преследвайте го, то е заложено вътре в теб. То е вътре в теб. Амин. Благодаря ви.